Как изглеждат 1430 калории в едно дневно балансирано меню? Не като диета, а като удоволствие, което подхранва тялото и душата. Сутрин закуската е солени мъфини, пухкави, ароматни, богати на протеини и фибри. За обяд домашна пилешка супа и спагети от тиквички с зеленчуков сос. Леки, свежи и обемни, богати на зеленчуци и фибри. Следобедна закуска, вкусна шоколадова поничка, защото балансът не е в забраните, а в умението да се наслаждаваш осъзнато. За вечеря омлет с авокадо, крема сирене и пушена сьомга, комбинация от добри мазнини и висококачествен белтък. Това не е просто храна, това е любов към себе си, без глад, без вина. Доставяме менютата само за град София с безплатна доставка. Днес петък до 11 часа може да поръча за цялата следваща седмица нашите обедни и дневни менюта. Разгледай ги в darimilenova.com. При поръчка на обедни менюта за цялата седмица получаваш 5% отстъпка, при седмично меню 7%.